Иванка Янкова е родена през 1936 г. в Асеновград. Тя е поетеса и обществен деятел с дългогодишен организаторски опит, учредител и председател на Хайко клуб Пловдив, сега негов почетен председател, член на Пловдивското дружество на писателите, на Българския Хайко съюз, на Съюза на независимите български писатели и на Световната Хайко асоциация. Учредител на клуб в Пловдив за благотворителна дейност към световната организация SOR Optimist International, който вече над 20 години развива полезна дейност в тази насока. Завършва специалност философия в Софийския университет и дълги години работи за културния обмен между България, Русия и други славянски страни, като секретар и заместник-председател на Българо-руското дружество в Пловдив. За своята дейност е наградена с Златен орден на труда, орден Кирил и Методий първа степен, медал 1300 години България и много други. Иванка Янкова се изявява и в областта на литературата. Има награди от литературни конкурси и златен медал за цялостно литературно творчество от Съюза на независимите български писатели. Подарила е свои книги на библиотеки, читалища, училища в Асеновград, Пловдив, София. На Асеновградската библиотека фондацията Иванка и Георги Янкови, на която тя е председател, дари 185 книги, от които над 70 с хайко поезия. По нейна инициатива, с подарени от нея книги в градската библиотека, бе създаден специален кът за хайко поезия. По инициатива на фондацията се проведе и национален конкурс за детско хайко с рисунка Златна есен 2020-2021 година със съдействието на Българския хайко съюз, Хайко клуб Пловдив и община Асеновград. Чрез фондацията асеновградски деца участват и в националната изложба с хайко и рисунка, включена в Дните на японската култура в България през 2021 година с подкрепата на Японското посолство. С подкрепа от фондацията деца от Асеновград участват в световни конкурси за образование, култура и международен обмен. Целта е хората да научат повече за хайко, да намерят знания за тази източна литературна форма, възникнала през 16 век в Япония като елитарна поезия с голям емоционален заряд. Стиховете хайко на Иванка Янкова получават награди и отличия от национални и международни конкурси, фестивали. Публикувани са в антологии, списания, сайтове на български, английски, японски, френски, немски и други езици. Първият сборник с хайко прагове от 2005 година на пловдивски автори е издаден по нейна инициатива и с нейното съдействие. По идея на Иванка Янкова, която е съставител и редактор в екипа, през 2018 година излиза българо-британска хайко антология Отвъд думите с 120 автори. Включена е в личностната енциклопедия Изявени пловдивчани, том 2. Тя вярва, че човек преминава само веднъж през света
и затова има само един шанс да прави добрини. Затова заедно с съпруга си Георги Янков, Жужи, също изявен общественик, учредяват фондация на тяхно име с мисия за подпомагане на деца, които искат да бъдат образовани и успешни, да развиват своите дарби и заложби, които искат да спортуват и да участват в състезания по шах, както и в прояви, свързани с хайко-поезията, утвърждавайки духовни ценности като трудолюбие, дисциплина, хуманизъм, стремеж към непрекъснато усъвършенстване.